Здравейте, пичове! Аз съм Кристиян Даков и днес ще правим клип на Brawl Stars. Да, днес ще играем Brawl Stars. И естествено, ако ви хареса това видео, дайте лайк, абонирайте за канала и нека съберем 200 абоната, за да играем World of Tanks. Хай, направете го, знам, че моите числото сте пичове. А така, сега ще си изберем евенти и ще играем между другото така. Добре, така, добре. Я тук така, хоп, хоп. Ами, да видим кой евент ще играем. Между другото, ще гледам и да вдигам и повече купи и повече и повече. Така ще гледам да вдигам колкото може повече купи. Макар че... Да. Проблема е, че не ми остава много време да играя Brawl Stars, иначе бих играл зад кадър Brawl Stars да се развивам. Така, я да видим. Това, о не. Така. Добре, я да видим тук. Ки геройчета има. Така. Абе всичките ще ги поапгрейдвам малко. Я да видим и тук. Бих играл с това компютърче. Той е май някаква машина, ама не съм сигурен баш, ама малко ми прича на компютър. Бих го нарекал Windows. Не знам. По-скоро е някаква машина май, ама според мен е... прича ми малко на компютър на мен. Така. Значи кой евент ще играем? Така, ей, този ще играя. Соло, айде на соло, така. Така. Така, така. Така, айде. Не знам, той герой много ме кефи. Така. Дай. Добре. Сега ще събираме кутийките. Така. Дай. Добре. Какъв е той, бе? Стреляй! Мале, много живот има, бе. Само не ме убивай. Давай. Не, само ако ме настигне, може да ме убие с един удар. Мисля, че ще ме убие с един удар. Не съм сигурен, баш, ама я да видим. Дай. Още малко. О, не, мале. Добре. Добре. Мале. Дай, само не ме убивай. Давай. Дай. Добре, убил го. То май пак ще се спауне. Мисля, че. Не знам. Я да видим. Дай. Добре, направихме победа. Така. Виктор, добре. Мисля още една игра да изиграя. Така. Така. Я да видим. Добре. Кил, дай. Добре. Взимам аз кутийката. За сега се справяме. За сега само. Дай. О, не. Чакай, че му оцели и ще ме убие и... Не! Не ме цели! Бягай! Така, уоу! Така, чакай. Добре. Мале ще ме убие. Само един удар може да ме убие. Я да бягаме. Бягай! Не! Кутика! Мале, ще ме убие. Добре. Само тя се скрия някъде се хилна, че ще ме смажат направо. Така, дай. Добре, направихме победа.
Викториал, добре. Така. Добре, да видим какво ще падне. Какво е това? Това е май някакъв нов скин. Така. Добре, дигаме за сега купи. Тъй. Я да видим какво ще се падне. Я да видим. Добре, 50 монетки се паднаха, което за сега е добре. Не знам, ама мисля още една игра да изиграя такава, пък после ще видим на друг евент. Тъй. Така. Така. Дай. Добре, убихме го. Така. Дай. Добре. Сега да видим следващия. Добре. Дай. За сега се справяме. Така. Да вземем следващите кутийки. Така. Добре. Трябва да зареди малко. Така, добре. И другата кутийка. Така. Добре, и другата кутийка взехме. Сега ще се опитам. Така. Добре. Направихме победа. Добре. Чакай. Така. Тук какво ще падне? Охо. Добре. Така. Да видим какво ще падне още. 1000 монети. Така. Добре, да си изберем евент, който да играем. Айде на джем. Малко така, на джемове малко такъв. Мисля, че е такъв. Така. Добре. Така. Така. Добре. Джемове да взимам. Добре. Да я взема джемове. Ей! Дай. Добре. Да сега имам един джем. Така. Я да видим сега. Добре. Дай. Дай, бягай. Добре. Дай. Взимаме. Така. Добре. Вече взех още джемове. Тъй. Дай. Мале. Чакайте малко, така. Тук така. Така. Дай. Добре. Вземай му джема. Нищо. Така. Добре. Охо, джемове, взимам ги. За сега 9 джема имам в себе си. Чакай да не ме убият. Дай! Още малко стана. Добре. Така. Минахме го. Я да видим. Какво ни се пада? 50 монети, окей са. Добре, нови купи.
Я да видим. И това ме устройва за сега. Така. Добре, айде още една игра да изиграем. Така. Дай. Дай. Така. Ще взема джемовете. Дай. Така, дай. Така. Стига бе, човек. Така. Дай. Добре. Така. Добре, за сега се справяме. Така, дай да убием и следващия тъй. Убиваме го. Добре, и другия. Добре, още малко. Победата е наша. Така. Добре. Ще видим и друг евент сега. Така. Я да видим тука. Какво ще ни се падне? Така. Добре. Я да видим тука. Добре. Сега дайте да си изберем друг евент, който да играем. Кой евент бихме ми предпочели? Този мисля да играя. Тъй. Така. Добре, дай да направя. Дай! Убивай! Дай! Дай! Стига бе. Добре. Давай. Добре, направихме един. Така. Добре, и втори гол направихме. Така. Дай поне кил да направя. Така. Така, придвижвам се, дай. Така, дай. Добре. Убих се някой, така. Добре. Виктори направихме. Така, да видим. Така, я да видим какво се пада. Така. Я да видим още нещо, което... Добре. Така. Ще играя малко на футболния, че ми е любимия евент. Така. Сега да се опитаме да направим победа пак. Така, дай. Стига бе. Дай. Нашия да не успее. Така, чакай да... Дай! Добре. Ще взема топката. Не, фърля се. Така. Не. Дай, тичай!
Да, вкарахме гол. Дай. Така. Дай. Айде, де. Давай, бе. Давай, вкарай. Давай. Браво, добре. Вкарахме. Добре. Така. Я да видим какво ще ни се падне. Ей, такова ни се пада. Я да си видя нашите герои. Той ще го апгрейдна. Така. Не мога повече да го апгрейдвам. За сега. Тук нещо да му добавя. Да му сложим тук нещо да има. Така. Така. Добре, още една игра ще изиграем. Така. Така, дай да се... Дай, убивай го. Така. Дай. Така. Дай. Добре. Вкарай. Браво. Браво на нашия вкара. Така. Дай. Сега ще взема топката и ще опитам да вкарам. Така. Дай, тичай малко. Дай, тичай. Дай. Вкарахме. Така. Вкарахме. Така. Какво ще се падне. Да видим тук така. Пичове, мисля до тук да бъде това видео. И естествено, ако ви хареса това видео, дайте лайк. И мисля до тук да бъде. И да. Чао, обичам ви и до нови срещи. Чао от мен.